На 28 септември в Антон се проведе първото за района на Средногорието и изобщо в България театрално представяне на българска поезия под формата на разходка в планината, наречено Поход на поезията. Проектът е на местния режисьор Иван Николов и група самодейни актьори от района, които в последните 4 месеца подготвиха нестандартната постановка. Повече за идеята и организацията на проекта разказа режисьорът Николов. Присъствате на Поход на поезията. Това е театрално представление и поход, представяне на българска поезия, стихотворение от български автори, под формата на разходка в планината с продължителност малко над 1 час. Участниците са непрофесионални актьори, любители. Към читалище Христо Ботев 1925 година, село Антон. Те са от Антон, Пирдоп, Челопеч и Златица са участниците. Това е проект на Сдружение Конклав. Сдружение Конклав е независима организация за създаване на театрални проекти с финансовата подкрепа на Национален фонд Култура и Община Антон с любезното съдействие. Естествено, нямаше да се справим без подкрепата на читалище Христо Ботев, село Антон. Много от стихотворенията са изцяло предложени от участниците, т.е. имахме такава отворена тема, за отворена възможност за предложение на стихотворения, които в последствие формираха и окончателния вариант на текста, нали, който участниците в похода ще чуят. По време на похода сред природата актьорите рецитираха подбрани стихове на известни автори, а публиката ги следваше и беше част от представлението. Походът на поезията тръгна от центъра на Антон пред читалище Христо Ботев, пресече парка, продължи до стадиона в северната част на селото и достигна до параклиса Свети Георги Победоносец. На различни места по пътя актьорите рецитираха и театрализираха тематични стихове на Дамян Дамянов, Евтим Евтимов, Валери Петров, Христо Смирненски, Пейо Яворов, Гео Милев, Борис Христов и много други. Публиката беше въвлечена активно в представлението. Дума по дума и крачка по крачка актьорите Цвят Колумбев, Цветана Маджарова, Цветан Петров, Мария Илиева, Радина Копринкова и Калоян Серафимов, който свиреше на китара, неусетно заведоха публиката до края на похода. Сбогуваха се с лятото, но не и с публиката, която остана удовлетворена и бурно ги аплодира. Накрая събитието завърши с почерпка.